Добре сме си го послали. Добре сме си го послали. Кажи, какво слушаме? Слушаме Емилия, песента се казва "Не се обръщай". В изпълнение на Емилия. В изпълнение на Емилия. Пак Пак. по планетата. Малко е студено, Майерса. Баба беше, моли да е от нас. А? Хапне ли? Кажи сега, Ник, какво правиш? Почивам си. Защо? Защо не си на работа, Ник? Не ми се работи. Кажи нещо за всички фенове да... Поп-полка в Америка. Кой каза, че в Америка не е хубава? Лошо ли а? На здраве, Ник. За трети път днеска. Някакъв колко пъти го пълнихме. Три пъти? Ние децата ме захолно. Тук не могат се да изгонят. Те ще фалират. Най-горещите са